Айде, дайте по-силни за Петя още веднъж! Добър вечер. Майя, здравей. Все пак. Не се подлагай на журито. Аз сигурно ще ви разочаровам, защото аз нямам никакви кенефни джокове. Докато сега явно това е лайтното изказването, но все тая. Като цяло, какво да ви кажа за мен, аз съм актриса. Не само по душа ми, и по диплома от около една година. И също толкова време насам съм и много горд официален член на JobsBG. Но така много накратко искам да ви разкажа защо и как попаднах тук. Трябва да е наистина кратко, защото ми казаха, че трябва да свърша за 5 до 7 минути, което само един мъж може да кажа. Значи, актьорско майсторство и за мой огромен шок и ужас никой не дойде да ме хване, нали, под ръчичка и така да ме заведе в народния, да ми даде една-две роли, главни, например. И тогава започнах да осмислям, че може би сама трябва да тръгна да се търся работа. И тръгнах от театър на театър, от директор на директор. Обаче, как да ви кажа, трудно става по едно време. И майната просто трябва да направя нещо, което сама съм си шефка и да тръгна по някакъв нов път. И реших просто да започна в телевизията. Пък и все пак, нали, в България, ако дадат по телевизията, ти си един вид божество. Което пък е другата детска мечта, нали, да бъда богиня, което да коментираме. И започнах да мисля аз, коя така телевизионна продукция ми е, така винаги съм се възхищавала, искам да играя в нещо такова. И не е правилно в България. И се сетих за любимия на всички жени Секс и града. Това за мъжете, които не се сещат, това е за трите курви Лелин сводници. И оттам започнах да пиша, писах и написах един сценарий за мой комедиен сериал, който се казваше Сексът и гладът. Значи той се разказва за 4 необвързани приятелки от Козлодуй, които са така с наднормен тегло са малко момичетата и се опитват да принудят някой да прави секс с тях. И това да кажа пълен провал. Смисъл, просто много добре си беше сценария. Просто според мен българската публика не е толкова разкрепостена все още за такъв тип неща. И викам, айде по-софт, нали, ще го кара някаква романтична комедийка. И започнах един цял уикенд да гледам само гениални американски романтични комедии. И освен, че ми залиня мозъка тотално, това дена, си харесах така един филм, може да сте го гледали, как да разкараш гаджето си за 10 дни. Да, ето Майя го е гледала. Да. И оттам сюжета ми хареса и пречупих го през призмата на моя личен живот и написах сценарий за филма как да разкараш гаджето си за винаги. Което също не се прие много добре. И вече оттам започнах да се замислям всъщност в България какво се котира. В България се котират такива сериалчета, които не са чак с толкова динамично действие и сюжет, нали, леко ретардирани даже, мога да кажа. Като малката булка, например. И оттам започнах да пиша сценарий за мой собствен индийско-ромски сериал. Значи, сериал се казваше Голямата мума. Става въпрос за едно момиче от ромски произход, което е... Това е много тъжна история, между момичето от ромски произход е прокудено от собствения си кутун, защото е вече на 15 и никой не е взел за жена. Представете си. И оттам, как мислите, не стига, че никой не го одобри да го пуснат в ефир, ами получих супер много такива гневни имейли, че било супер расистко това, което съм го написала, че циганите, ромите така наречени в България, вече били супер модерни, интегрирани, това изобщо не е верно. И викам, майната им на филмите, ще тръгна в друга посока.
и реших да направя реалити предаване за пълна промяна, което се прие много добре, между другото. И така започна подготовката на предаването Гладни и яростни, което щеше може би да е много оборотно, обаче ние така и не успяхме да започнем снимки. И защо не успяхме да започнем снимки? Защото нашите участнички, видиш ли, се искаха да започват диета от следващия понеделник, просто следващия понеделник, и следващия и просто... Аз не съм казвам толкова лесно, така 4 дебелани не могат да ме спрат. Продължих в духа на темата за здрав дух, здраво тяло и реших, че ще правя предаване за фитнес. Аз. Обаче проблемът там беше много голям, защото продуцентите ми казаха, че ако искам да го направя това, ще трябва да си го вода предаването. Когато реших да започна мое сутрешно ток-шоу. Това като с гала на кафе, само че се казваше с Петя на Гювече. И... само че просто нямаше никакви желаящи да ми дойдат на гости в предаването и нямаше кой да интервюирам, като цяло с кой да си говоря. И ето, затова съм тук, говоря си сама. Няма нужда, нали? Никой не може да ме обвини, че не съм добре. Това бяха моите очаквания за телевизионната ми кариера, които, както на повечето жени, са несвързани с реалността. Нали? Винаги се получава така. Нашите очаквания и за живота, и за мъжете, и за секса, и за любовта като цяло са много зле. Обаче аз разбрах едно, че всъщност ние още от ранна детска възраст просто сме така програмирани и избираме, ама най-неподходящия мъж. И това стана точно с мен и моята първа любов, Викторчо. Викторчо беше супер сладък и супер умен и имаше и 3-те карти с Nokia бял дракон на Yu-Gi-Oh! Май трябва да думай следващия път да видим за Викторчо. Супер, моля да поизмените още веднъж за нашата